Медитация. Свържи се с висшия си аз. Настани удобно тялото си. Отпусни раменете и лицето. Осъзнай мястото, на което се намираш, всички звуци, шумове около теб и ги остави без твоето внимание. Насочи вниманието си към дъха и без да го променяш и контролираш, осъзнай всяко едно вдишване и издишване. Присъствай в настоящия момент. Ти си тук и сега. А сега си представи, че вървиш по горска слънчева пътека. Ухае на билки, на горски цветя, пеят птички. Виждаш пред теб едно голямо красиво дърво, доближаваш се и го пригръщаш, въпреки че е толкова голямо, че не можеш да го обхванеш цялото, чувстваш с цялото си същество неговата енергия, древна, мъдра, спокойна. С пръстите на дясната ръка усещаш някаква неравност и поглеждайки натам, пред теб се открива порта. Портал към вътрешния ти свят. Заставаш на прага и с всички сетива усещаш мека розово-виолетова светлина, която те приканва да продължиш. Навлизаш навътре и пред себе си виждаш едно създание от светлина. И знаеш, че това си ти, твоето вътрешно аз, което ти се усмихва благо и споделя своята светлина с теб. Отпусни се и чуй какво има да ти каже. Първата мисъл, която премине, първото чувство, картина или знание. А може да ти даде нещо, малък подарък, надпис. Остани спокоен. Ако изникне някакъв въпрос, не се притеснявай да питаш. Той е тук за теб. Ако нямаш въпроси, просто попий мъдростта, светлината и любовта, които са около теб. Остани осъзнат за усещанията си, за връзката си със своя висш аз. Благодари за напътствията, за отговорите, за споделеното пространство на светлина и любов. Бавно се обърни и излез през портата. Пригърни отново прекрасното дърво с благодарност и тръгни по слънчевата горска пътека, прероден, знайки, че винаги, когато пожелаеш, можеш да се завърнеш тук, в своя център и да се срещнеш със своето вътрешно аз. Чу отново звуците около себе си, осъзнай мястото, на което се намираш, тялото си, настоящия момент. Запази усещането си за свързаност, светлина и любов и бавно започни да раздвижваш тялото си.